Господин кмете, как живеят хората в извънредното положение в Господинци? Бих казал, че в малките населени места хората живеят спокойно, макар че спазват правилата, които са зададени в ситуацията, в която се намира в момента България. Но, както много пъти съм казвал и сега ще потвърдя, че малките населени места ще стават все по-приятни и спокойни места за живеене. И в момента, във време на пандемия, наистина в малкото населено место Господинци е спокойно и хората живеят, бих казал, нормално. А има ли някакви проблеми, пред които сте изправени в момента? Ами не бих казал, че има проблеми. Магазините, които трябва да обслужват населението, са отворени. Заредено е всичко добре с хранителни продукти. Хората спазват необходимите правила. Голяма част от услугите се извършват тук в населено място, като говорим за изплащане на пенсии, плащане на ток и вода. Няма това движение, което се традиционно хората отиваха в град Гоце Делчев да и така, и по други неща. В момента правилата се спазват, когато трябва да се купуват лекарства. Има за всеки кой да се погрижи. Хората насочват ли се към градините, към замеделието или продължават да работят? Има ли и безработица в селото сега? Ами няма как ситуацията, в която в момента живеем, да не се отрази и в село Господинци. В момента и двата шивашки цеха, които са на територията на село Господинци, в който в единия работят около 30 жени, в другия работят 10 или 15. От няколко дни не работят. Проблема е липса на продукция. Няма как да бъдат захранени с продукция. В момента не работят и хората са принудително пуснати. Но земеделието, природата е силна, тя ни напомня, че е сезон на възраждане, хората са активни по собствените си градинки. Мисля, че започна да кипи вече усилена работа и по полето, така че земеделието няма как да спре. От тази седмица има и ново разпореждане, всички да са с маски навън. Тук спазва ли се това правило или някой си позволява да излизат и без предпазни средства? За съжаление, както започнах спокойствието, което ни дава малкото населено място, се чувстваме наистина по-спокойни и по-силни. Не мога да кажа, че както са драконовски мерките и се спазват в големите градове или в градовете, в малките населени места част от хората си позволяват да не носят задължителните предпазни мерки. Спазват ги най-вече хората, които обслужват, говориме, магазините, там стриктно се спазват мерките и от продавачи ограничават до голяма степен и правят забележка на хората, които влизат без маски, но така, може да видиш по улици, по градинки, по дворове, хората са без маски.